Боже мили! Знаеш ли, всяка вечер, когато остана сам и само тиктакането на стария часовник пълни стаята, усещам, че не съм съвсем сам. Веднъж, докато чаках внучето да се прибере, някой леко докосна рамото ми, а в стаята нямаше никой, освен мен и спомените. Помислих си, дали пък не е моят ангел-хранител, дошъл да ми напомни, че има кой да пази и най-самотния старец. Вдишвам миризмата на печената тиква и чувам как котката диша до радиатора и пак усещам топлина, която не идва само от огъня. Боже, благодаря ти за тези малки, невидими грижи. Дори в най-тихата вечер, когато светлините отвън угаснат, Твоят ангел не ме забравя. Дай ни, Господи, още такива тихи вечери, с мир в сърцето и усещане, че сме обичани. Амин.